Понрави ми се коне ти, белия. Дай ми го. Български хан коне си не е давал. На българина душата е в коня. Оскърбяваш хана Мутимире. Дайте го. Второто условие чакам да чуя. Хубава наложница имаш, Борисе. Славянка. Дай ми я. Унижаваш хана Мутимире. Третото условие очаквам да чуя. На границата има гърбел. Бельовишки гърбел нарицава се. Дай ми го. Охранна кула да си построя. Дай му го. Не ни трябва. Само камен е той гърбел. Камен и му чурлига. Дай му го, да носе задави. Коня си дадох белия. Велислава ти дадох славянката. Ала от земята българска един камен не давам. Така казах. И така ще бъде.